навънка. Ти Фокси? Няма никой. Тук. Бандата, така. Добре хора, ще играме нещо друго. Тая игра нещо е постояла. Да. Ще играме нещо. Опа. GTA San Andreas. Не знам как истинска е. Не се бавам. Ето. Истинска. Просто съм на телефон. Иначе имам компютър, но не го използвам често. Чуват си нещо. Оба! Але! Тесно. Давай. Що бе няма го на 2 звезди? Давай, CJ. Къде? Знаете какво ще му? Давай. Имам помпа. Имах до едно време. Имах до едно време, вече няма. Свърши. Да, хора, ще ви покажа някои места, където има скръчни смисъл това, тази камерка. Само за капа, ще ви покажа там и извадихме човек. Оттегляме. Тук спираме. Този какво е? Вземе на пикапа. Ето тази камера. Мога да се снима, що нищо не прави. В смисъл аз мога да снимам куката. Мога да се снимам пикапа. Няма всичко мога да снимам, но не знам. Така, отиваме да ви покажем. Тука не е много, че това е мое. Така, аз съм тук. Само да видим нещо. Къде е гъстита? Нека е тук пише бе. Къде да... Как не мога да намеря този гъстит бе? Така хора, май ще минам без нас. Има други неща. Тук не пишем сега. Тъмно. Не мога. Добре хора, ще ви казвам чао. Утре ще ви кажа. Очаквайте видео.